Това е изключително недалновидно, защото всички ние и тези, които сме в тази зала, и всеки един български гражданин в качеството ни на пациенти, рискуваме една сутрин да осъмнем без медицински сестри. Това наистина, това съсловие, тази професия, просто трябва да получи внимание и адекватна оценка от управляващата здравната система. Това е професия, която е на изчезване. Там повече от половината са медицински сестри, които са пенсионери, които също ми се оплакаха току-що, че са подложени на дискриминация, защото за същия труд и при същата отговорност получават по-ниски възнаграждения. Наистина, здравната система не може да съществува без медицинските специалисти. Не знам защо ръководството на Министерството на здравеопазването не го разбира. Без тях наистина не можем. Това е гръбнак на системата. Тази професия, образно казано, трябва да стане защитена професия. Защото тя просто изчезва. И много се надявам, че българските граждани ще застанат и ще подкрепят медицинските специалисти. Всеки от нас е потенциален пациент. И от това зависи живота и здравето на нас, на нашите близки, на нашите деца. Това ние вече сме вземали отношение, включително ще сезираме министъра на културата за това дали е спазен законът, тъй като Министерство на културата има отношение при преструктурирането на културния институт.